¿Taxi? Чего? Немного. Этого. Опа, стоп, ты две глава. То не ама оружие. О, Шерин. Помощь, крышко! А, аж умру! А, там, пускай его. Не, вот, не. Чего такое? Я не буду говорить. А что делать, да Ширин. Крыска, ладно, ты на... Ай, типа, вот здесь. Я просто взял. Это какой машин? А, ты просто взял, за сам патронки материала. Я вдал с темы на мира. Ай, тебя все стрелу. Да, а сидка чакам на игре. Не видишь? Я стыжу с той стороны. Дари, и ты опусти, где ты тут уже был чак. Надо больше. Да не можешь саму гамму. Только можешь за каром. Чакай. Эту.
Не, не, аз съм пиша. А, окей. А, окей. Чакай, за миг си погледнах телефона и къде отидох. И не кем я не има да ляма. Долу. А, не. А, су, дай ето. Давам ти ето. Не, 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 аз обичам почвам. Окей. Даниела е тука. Някой е взел бензин, на всеки случай аз нямам място, за да го взема. Какво? Де е бил? А какво стрела? Го стана? Да, къде има още едно горило? А, окей. Ай, Дани, идвай. Ей, аз трябвам да взема се разблизвам. Так, с нещо няма да накажеш, ти нещо не казваш. Там горило маркирата. Ми трябва метки. Аз ти маркирах, ти не видя ли, че съм те маркирал? Метки ли? Да, маркира ти в къщата, някакъв не го е взел. И ми не го видя. Чакай, там е пише, докато ще не го видя. Ей, Дани. Ей, снайпер, не ли за мен? Аз съм много добър снайпер. Той пише отгоре. Идвам! О, бих един! Ама, ние не го стреляме, ти да не пише, че са някакви други врагове. А какво снайпер за мен? Не, няма някой да е. Виждате ли някой? Не, нищо не виждаме. Дали мога? Ууу, че? Задържам. Айде към Грего! Това. Айде към Грего! Аз към него и Грего. А, към зона, към зона, бързо. Аз не видя. Бай бай! Ей, тук пиши. Ела, тук, бе. О, защо не искаш да пробваш? А, защо? Ти ти не мислиш, че в началото и аз не можех, наистина. Ищи, че Жоро ще учи. Ама те спират сега. И те тази игра спират. А, Бобко, дай малко на Габи да играй на другата половина на битката. Тя играе на друго, тя е заета сега. Тя играе на Майнкрафт. А, окей. Какво? Окей, окей. Е, това е Чичо Жоро, там това е Криско. Зад мен е и Дани. Кай сам да видя къде пише. Виждаш ли го? Дани. Кой го лоби? Чичо Жоро се оплаши. Вика си, а, какво става тук? Някой да не му стреля. Може снайпер, може снайпер. Аз нямам. Да не имам, да не може твоя снайпер. Да, нямам. Дали где? Купи го, купи го. Да не дай снайпер, защото имам някой път много далеч. А, ако има снайпер? А, тъй, синя скара за мен, синя скара за мен. Да, значи
сейчас друга подарить, что не со скар, не со смайка. О, все, два мага. Где вторая? Ого, подалеч. Чакай, бе, ти са гинци? А, не губи, остай го чиши на погони, те са много гадни. Не, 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 остай ги хората. Майка, ти ще се разбери, бе. А, мога се разбери. А, стенка на зона, за вас не знам. О, бегу! Зоната идва! Жора, ти не знаеш клип в момента! Ламош! Идвам! Виждам тега, ти намалява кръста! Ти сто се хубав с гламост! Те могат да на... смисъл да на събудят, но в смисъл факт да сме живи. Тати, ти бе уни Дани. Не можеш ли да ми фулиш? Не можеш ли да ми фулиш, Кръско? Виж го как ти взе снайпера кръжиш. Добре, аре. Къде ще му да бъде? Да не, аз опитам да те порда, просто отивам нагъп, загина. Аз каквото направя? Фалих си оръжието, аз мисля, че съм си фалил милитата. Има и тук май има човек. Няма време, няма време, има 15 секунди. Чакай секунди. Ей го, ей го! Той има груд! Той няма да те нарани. Той е добро момче. Ай, зона е. А те е кръсто! Той е наляво това. А, зона, но то не е в зона. И то няма друго в зона. Значи, той сте мъртви. Ей го, човек. Машини. Някой че ни хилне. Айде. Няма време. Трябва се да ни хилне. Има бишут. Той е слезна надолу и избяга.
Дома слишком, дома! Хе-хе. Хе, бой. Легко. Наказали. Хе-хе, бой. Хе-хе, бой. Проверь их някой от къщите. Долу слезна. Да, до меня. Сигурно, дома кто-то там. Эй! Изчупете това, че да панат и да умрат. Изчупете го. Не, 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 Криско, не дей, те ще строят, не дей да се хъбиш по това. Снайпай тебе. Не мога да ги оцеля. Давай, Криско. Мини малко по-отляво да не те видя. Че, снепни ги се. Не, не може. Не, не се вижда. Не, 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 дей се издава, дей се издава. Върви, я така върви. Ай, зона идва към тях. Изчакай, ти ще слезнат. Ти ще слезнат. Ей, показа си. Какво? Той ще дойде от зона. Той е сам, май. Сам ли е? Не. Не го обратно се крие. А. Май го нокна. Сли и торна. А, зона и бъде. Идва един! Нападат Криско. Я не понимаю, что он по-моему.